Христофорос Аманатидис Таки отдавна е тема на почитание и страх. От връзки с синдикатите на организираната престъпност до политическата корупция, той има сложна и често изпълнена с насилие история. В този документален филм ще навлезем в света на Христофорос Аманатидис Таки и ще изследваме историите на тези, които са били засегнати от него. Чрез интервюта, архивни кадри и репортажи ще разкрием реалностите на този мрачен и често неразбран подземен бос. Присъединете се към нас, докато изследваме сложната мрежа от власт, насилие и корупция, определяща Христофорос Аманатидис Таки. Кой е Христофорос Аманатидис Таки? Таки е една от най-непознатите престъпни фигури за обществото, което пробужда хиляди месечни търсения в търсачката Google. Пълното име на Таки е Христофорос Никос Аманатидис. Роден е в София на 21 октомври 1975 година. Таки има една сестра Афродита Бауримирова, родена през 1972 година. През 1993 година става съпруга на футболиста Даниел Боримиров и получава неговата фамилия. От брака си двамата имат две деца, Алекс и Джулия. Семейството на Таки живее в столичния квартал Люлин. Там Таки започва кариерата си на автокрадец, взимащ пример от своя учител Йордан Цонков Джиджи. Според оперативна информация, Джиджи е бил лидер на група, осъществила едни от най-големите и неразкрити обири в България. Покрай кражбите на коли, Христофорос Аманатидис Таки се сближава с Георги Илиев и така получава ръководни позиции в групировката ВИС. Като един от най-доверените хора на Георги Илиев, започва да контролира парите от кражбите на автомобили в цялата страна. След убийството на Георги Илиев на 25 август 2005 година. В Слънчев бряг, медиите разпространяват името Христофорос Аманатидис, Таки като един от наследниците на ВИС. Освен с кражби на коли, след изчезването на Методи Методиев, Емето Илиенски, Таки заедно с Красимир Каменов, Каро, чрез подставени лица поема най-големите паркинги в София чрез фирмите Automobile AT паркинги и Гаражи AT. Чрез други свои фирми установява контрол върху Стоков базар и Ленци. Официално Христофорос Аманатидис Таки е собственик на няколко фирми с различни дейности с капитали до 5000 лева. Според жълти издания, освен кортежа от 5 бронирани джипа, сигурността на Таки включвала и покриването му с бронирано одеяло и носенето на армейска каска. Личният шофьор на Таки е Любомир Симеонов Гребеца. Той влиза в обсега на медиите през 2004 година, когато на паркинг в КФ Павлово в София започва стрелба по него и брат му Славчо Симеонов, който почива по-късно в болницата. Любо е спряган за лидер на група за побой върху некоректни наркоразпространители. Подчинена на Христофорос Аманатидис Таки. Любомир Симеонов обаче не фигурира сред обвинените и осъдените като участници в групата, известна като бандата с чуковете. Той е на 36, израснал в столичния квартал Младост. Никой освен близките му не може да си представи, че този мускулест мъж някога е бил астматично момче. Влязъл в спорта, за да преодолее своята болнавост. Първо тичал, после станал гребец, спечелил медали, контузил се, дошла демокрацията и станал охрана. Аз лично к себе си определям като жертва на прехода. Такива бяха времената, че всеки се занимаваше с нещо. Аз реших да бъда охрана. Любомир Симеонов, личен бодигард и шофьор на Таки, е по-скоро митичен, отколкото истински познат за тези, които говорят за него. Според личната карта на Таки, той живее в кооперация на булевар Пушкин 84, а в София. В сградата живеят само хора от групировката ВИС и тя се пази от бодигардове и охранителни камери. През 2009 година Христофорос Аманатидис Таки започва да среща проблеми с водещите политически партии и решава да напусне страната.
Няколко дни по-късно е издадена заповед за ареста му и е обвинен в ръководене на група за разпространение на наркотици в цялата страна, известна като фирмата. След изчезването му бяха спрягани различни версии за местонахождението му, сред които Гърция, Испания и ЮАР. На 8 май 2012 година таки бе обявен за международно издирване в системата на Интерпол и 2 дена по-късно е задържан в Дубай. Според български полицаи, службите са имали оперативна информация къде се намира той, тъй като са засечени разговори с негови приближени в София. Заедно с Таки, местожителството си е сменила и манекенката Боряна Шехтова, която от дълги години негова половинка в живота. Христофорос Аманатидис Таки сам се е явил със свой адвокат в полицията в Дубай, веднага след като е разбрал, че е обявен за международно издирване. След кратък престой Таки бе освободен от ареста в Дубай, тъй като не съществува спогодба между България и Дубай за предаване на лица с влезли в сила присъди. След напускането му на България името му отново нашумява около финансовата пирамида на Ружа Игнатова. Според съобщенията има връзки между Таки и скандалната измамница криптокралица Ружа Игнатова. Германският вестник Сайтун посочи Таки като един от хората, които са организирали измамата, като са засекли потока на пари през банковата сметка на приятелката му. Докладите сочат, че Таки все още участва в дейности по пране на пари и има тесни връзки с престъпните групи в България. OneCoin беше масивна понзи схема, която обещаваше на инвеститорите огромна възвръщаемост на инвестираните пари, но се оказа, че е измама и много хора загубиха спестяванията си. Смята се, че Игнатова е имала връзки с българската мафия, а Таки се смята за неин съдружник. Връзката между двамата повдигна въпроси относно степента на тяхното участие в измамата OneCoin. Въпреки че пълната степен на връзката им остава неясна, ясно е, че Таки има дълга история на връзки с престъпни групи и незаконни дейности и предполагаемото му участие в измамата OneCoin само е добавило към неговата криминална история. През 2017 година Игнатова изчезна и от тогава е в неизвестност. Смята се, че е избягала в Арабските емирства. Тя беше обвинена в Съединените щати през 2019 година по обвинения в криптоизмами, измами с ценни книжа и пране на пари, наред с други обвинения. Брат Константин Игнатов беше арестуван в САЩ през март 2019 година и се призна за виновен по обвинения, свързани с схемата OneCoin. Историята на Ружа Игнатова и OneCoin е ярко напомняне за опасностите от схемите за бързо забогатяване. Тя също така подчертава необходимостта от стабилно регулиране и правоприлагане, за да се защитят потребителите от измамни схеми и да се държат отговорни всички свързани лица. Интересен е също факта, че един от най-близките приятели на Христофорос Аманатидис таки е телевизионния водещ и продуцент Слави Трифонов. Месеци преди избори шоуто на Слави по BTV често бе използвано от премиера Бойко Борисов и ПП ГЕРБ за предизборна кампания. Освен честите гостувания на Бойко Борисов, в 2 от излъчванията той беше водещ на предаването. Слави Трифонов и Таки имат приятелство от години. Те се запознават още през 90-те години, през 2018 година, след като Слави Трифонов създава партия «Има такъв народ», Таки е сочен като един от главните финансови благодетели на партията. С днешна дата се говори, че криминалните структури на Таки чрез наместника му в България, люлинския гангстер Пламен Килията, се организират улични провокации, които се представят като народни бунтове. Хулиганите са водени от столичните престъпници Любо Младежа и Тони за страховката. Също чрез наместника си Таки закупил огромни горски масиви в Стара планина. Негово притежание са вече над 28 000 декара. Той е правил сделките чрез няколко фирми и подставени лица. Все още не е ясно какви са намеренията му.
Според негови приближени таки е искал да развие ловен бизнес в една от най-чистите планини на България. В момента в Стара планина ловни полета имат няколко популярни имена като Гриша Ганчев, Емил Димитров, Христо Ковачки, Христофорус Аманитидис разполага с огромен финансов ресурс, който инвестира в различни начинания. Благодарим ви, че гледахте този документален филм за живота и престъпленията на Христофорус Никос Аманатидис, известен още като Таки. Докато историята му е само част от сложния престъпен подземен свят на България, тя служи като напомняне за въздействието, което организираната престъпност може да има върху общности и отделни лица. Надяваме се, че като хвърлихме светлина върху живота на Таки, сме помогнали за по-пълната картина на реалността на престъпността в България. Нека продължим да работим заедно, за да се стремим към по-безопасно и по-справедливо общество за всички. Благодаря ви отново за гледането!